И докато търсите, искам да попитам тези от вас, които са взели водно кръщение в тая църква специално. Спомняте ли си въпросите, които задавахме, докато бяхме вътре във водата? Няма сега да ви изпитвам. Сега ще прочетем текста и след това ще преминем към другата част относно тия въпроси. Въпроса, който ще си зададем днес, е какво представлява истинския християнин. Живеем в свят, в който всеки се пъчи, всеки говори какво е християнство, какво не е, кой е християнин, кой е верен, кой не е. И не знам дали обръщате внимание, никой не тълкува Божието Слово. Тая сутрин по новините, докато прехвърлях каналите, в един от времената, където най-много се гледа телевизия, знаете ли кой бяха поканили? Патриарха. Не, шегувам се. Как ще поканят патриарха? Как ще поканят пастир? Поканиха астролог. И оставя го включен, за да видя колко време ще отнеме. Половин час занимаваше хората с глупости. Коя планета, къде била, какво ще бъде, какъв бил там Меркурий, Сатурн и такива глупости. Но няма да извикат някой, който знае Божието Слово. Който знае истината. Някой, който да говори за мир, някой, който да говори за надежда, някой, който да говори за Божията любов, някой, който да говори за радост. И думите, които тя говорише, бяха страшни, страшни, страшни и ти нямаш надежда. Християнството обаче, как да кажа, обрисува една друга картина на живота с Бога. Ама истинския живот с Бога. Нека да прочетем текста. Той е и на екрана. Просто исках да видя дали можем още да боравим с библиите, които са около нас. Послание към римляните, глава 6, ще прочетем от стих 6 до 14. Като знаем това, че нашето старо естество беше разпънато с него, за да се унищожи тялото на греха, за да не робуваме вече на греха. Защото който е умрял, той е оправдан от греха. Но ако сме умрели с Христос, вярваме и, че ще живеем с Него. Като знаем, че Христос, като бе възкресен от мъртвите, не умира вече, смъртта няма власт над Него. Защото със смъртта, с която умря, той умря за греха веднъж завинаги, а живота, който живее, живее го за Бога. Така и вие смятайте себе си за мъртви за греха, а живи за Бога в Христос Исус. И така, да не царува грехът във вашето смъртно тяло, за да не се покорявате на неговите страсти. Нито предоставяйте телесните си части като оръдия на неправдата, а предоставяйте себе си на Бога като оживели от мъртвите и телесните си части на Бога като оръдия на правдата. Защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закон, а под благодат. Един прекрасен текст, много дълбок текст. В семинарията ни казваха, че може два семестъра да се учи само глава 6 и пак няма да се стигне в дълбочина в нея. Божието Слово е чудно. Спомняте ли си въпроса, който ви зададах в началото? Когато взехте водно кръщение, кои бяха четирите въпроса, които бяха зададени? Спомняте ли си ги? Поне един от тях. Покаяхте ли се за греховете си? Ти си пастир, ти ги знаеш тъй, че... Първото беше, покаял ли се за греховете си? А вие какво казахте? Ако сте кръстени, сте казали да, ако сте казали не, няма как да сте били... кръстени. И да въпитам сега, покаяли ли сте се за греховете си? Има ли промяна? Каква е? С една дума, да не е изречение. Моля? Към добро? То дано е към добро, да. Добре. Втория въпрос какъв беше? Приел ли си Исус Христос за свой Господ и Спасител? Вие какво казахте? Добре, сега искам да ви задам същия въпрос. Исус Христос днес, Господар ли вие и Спасител ли вие? Защото Господар означава, каквото Той каже, това правим. Така ли е в живота ни? Добре. Третия въпрос, спомняте ли си какъв беше?
Знаеш ли значението на това, което правим в момента? Спомняте ли си го този въпрос? И вие какво казахте? Знаем. Само се стражал, ако още помня, все още знае. Добре, все още знаете ли какъв е смисъла, значението на водното кръщение? Да, старото умира, новото започва. То е един символ на нещо, което е вече станало в нас. Нали така? Това е, както се казва, това е крайния продукт. Вече в нас има промяна, ние сме минали през покаяние, ние сме осъзнали греха си, осъзнали сме си нуждата от живот с Бога, осъзнали сме си нуждата от Бог и искаме да го следваме, като разбираме, че Той е невероятен, Той е прекрасен. Той не само прощава, Той не само изчиства, но Той дава силата за живот в Бога с Него. И това е радостта на всеки един от нас. И последното беше хем въпрос, хем обещание. Спомняте ли си кое беше това обещание? Ще разказвате ли на други това, което е станало в живота ви? Не което знаете като теория, а това, което сте преживяли. Искам да питам честно, колко от вас са разказали за това, което са преживяли вътре в себе си опрощение, свобода, радост и надежда в Бога с други хора? Добре, не сте всички. Което навежда на мисълта на две неща. Или вие не знаете през какво сте минали, защото може би не сте минали, а просто така са ви казали да го правите. И нека си признаем, голяма част от християните в църквите и в нацията ни като цяло са хора, които им е харесал християнския начин на живот, морал, ценности и това, и просто решават да живеят този начин на живот. Малцина са, както казва и словото, много са призвани, на всички им е казано, но малцина накрая са избрани. Малцина са тия, които осъзнават, че ти не живееш нов начин на живот, ти живееш нов живот. И разликата е огромна. Защото нов начин на живот означава, че ти имаш нещо старо, което си го спомняш и постоянно правиш, как да кажа, равносметка, докато при новия начин на живот, както казва апостол Павел, задното го забравям, оставям го, не му обръщам повече внимание, нито се хваля с него, нито говоря за него, нито нищо. Той е било глупост за мене. И се простирам към предното. Простирам се към Господа. Простирам се към прицелната точка да бъда в неговото присъствие. И тук въпроса няма да въкарам да вдигате ръце. Кой от двата вида християнство сте вие? Той, който се е съгласил на такъв начин на живот, понеже наистина християнският живот е превъзходен, но е много повече. Той е живот в Бога. Не с Бога, а в Бога. Днеска ще говорим за една тема, която е интересна. Започнахме в миналия път, ще говорим за святостта. Какво означава да си осветен? Много често фразата, която се използва, е това е човек, който е отделен за Бога. И в неделя, ако бяхте на служба, говорихме повече за това. Всъщност думата осветен означава изрязан, както режеш салам. Изрязан, отделен и сложен на друго място. И може би в някои случаи свят човек означава заделен човек. Това може би по-го разбираме. Заделяш си нещо за себе си. Не говоря за нещо нелегално и такива работи. Заделено нещо е нещо от гледна точка на нашето освещение, че ние сме отделени, или по-скоро заделени от Христос, за да живеем в Христос. И това е важно да обърнем внимание. Ти и аз, днес, които сме взели водно кръщение, които сме се покаяли за греховете си, които сме приели Исус Христос за свой Господ и Спасител, ние сме в Божиите очи заделени за Господа. Павел на друго място в Коринтия ни казва: не сте вече свои си, не живейте по своите страсти и по своите си желания, живейте по Неговите желания. Тук текста, който прочетахме, обърнете внимание, Павел пише към християни в църквата в Рим и ги предупреждава: не предоставяйте телесните си части като оръдия. Думата е оръжие. Значи
пушка и такива работи. Не дей твоето тяло да го използваш за оръжие на неправдата. Вместо това, предоставяй себе си на Бога като жив. И нека си признаем, никой и грешен, и негрешен, никога не би казал, че развода е добро нещо. Мъж да изневерява на жена си и жена да изневерява на мъжа си. Никой никога не би казал, че кражбата е хубаво нещо. Правим ли го? Защо? Защото телесните си части, преди да познаем Бога, дано след това го няма, преди да познаем Бога, са били предоставени на някой друг, който не е владеел. И сме псували, пък ние знаем, че псовнята е лоша. Няма човек на тая държава или с този свят, кой да каже, че псовнята е хубаво нещо. Нали така? Знаем го, че не е хубаво. Обаче сме псували. Знаем, че не е хубаво да лъжем. Обаче сме лъгали. Тоест, ние сме предоставили телесните си части като оръжие на неправдата. Проклинали сме хора, лъгали сме хора и каквото са сетите. Знаем, че не трябва да го правим, обаче ще кажеш, че сме роби. И не можем да не го правим. И въпросът, който искам да задаме, вие, след като сте минали през този басейн, или където и да сте били кръстени, след като сте се покаяли за греховете си, приели сте и признавате Исус Христос за ваш Спасител и за ваш Господар, знаете значението на това, което сте направили, вие слуга на кой сте? На какво последната една година предоставяте телесните си части? Да вършите Божията воля или да вършите неправда? Сега тук е много внимателно, трябва да внимаваме, защото нашия ум много често ни обърква и понякога ние псуваме, като в нашия ум сме напълно 100% уверени, че това е правилното нещо, което трябва да направя. После съжаляваме. Тоест, нашето сърце е болно. И не знае кое е добро и кое не е. Та, въпрос за вас си, не искам да отговаряте. От момента, в който сте направили тая стъпка на вяра, вашите телесни части, на какво са слуги? На неправдата или на правдата? Обърнете внимание, телесните си части като оръдия на неправдата, а представяйте себе си на Бога като много интересна фраза оживели. Че какви сме били преди това? Мъртви. Мъртви в греховете си. Като оръдия на правдата и обяснява, защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закон, а под благодат. Ще разгледаме текста след малко в по-голяма дълбочина, но искам да обърнем внимание на няколко неща. Спомняте ли си, когато ви кръщавахме, в какво ви кръщавахме? Вода, да, ама какви бяха думите? Кръщавам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Знаете ли какво означава това? Че водното кръщение е момент, в който става преименуване на твоята идентичност. То е станало вече в тебе, но това е публично пред всички хора, дори имате хартия. Спомняте ли си едно свидетелство имате, на което пише свидетелство за кръщение в Господ Исус Христос? Във вас става, на хартия го имате, хора са го видели, че вие сте преименуван. И новото име, което носите, е в Отец, в Син и в Святия Дух. Вие сте Божии. Преди това какви сме били? Говорихме го преди 3 седмици. Няма да ви изпитвам, сигурно няма да помните. Преди това сме били Адамови. Родени сме, нашия прародител е бил Адам. Адам се греши. Спомняте ли си каква беше фразата, която използвахме? Вменяване. Неговия грях беше вменен на нас и ние се раждаме грешни.
И заплатата на греха беше смърт. И от Адам до Христос, казва текста, смъртът царуваше. Когато дойде Христос, какво стана? Спомняте ли си? Пак имаше две вменявания. Нашия грях, той го взе върху себе си, той беше вменен, нашия грях беше вменен върху него, а неговата праведност беше вменена на нас. И това е духовната реалност, в която всеки, който е покаял за греховете си, изповядал Исус Христос за свой Господ и Спасител, би трябвало да е реалност. Че ти вече си оправдан от Бога, понеже грехът ти беше отнет, взет от тебе и сложен на Христос. И наказанието, с което ти и аз трябваше да умреме, Христос го понесе на кръста, а ние получихме оправданието от Бога и не само това. Усиновление. Осъзнаваме ли днеска, че ако сме се покаяли за греховете си, приели сме Исус Христос за свой Господ и Спасител, знаем какво е значението на водното кръщение. Днеска ние сме Божий син и Божия дъщеря. Искам да ви кажа, че ако го знаем, ако го осъзнаваме, в живота ни би трябвало да има огромна промяна. Огромна. Библията нарича тая фраза ново рождение. Не някой, който е присвоил нов начин на живот. Нали, християнството говорихме, то не е нов начин на живот. Ти ставаш нов човек. От грешник, такъв, който си предавал телесните си части на оръдия на неправдата, ти ставаш оправдан. Оправдан, праведник. И вече телесните си части ги даваш на Бога за правдата. Така ли е? Как е живота ни? Има ли ги тия неща в живота ни? Или всеки прави каквото си иска? Искам да ви кажа, не е лесно. Аз ви казвам реалността каква трябва да бъде в живота на всеки един от нас. Но една постоянна битка. Срещу плътта, срещу греха и срещу Сатана. Ние знаем каква трябва да е реалността, но все още се борим. Та, в момента на водното ти кръщение става на хартия, а то вече става, е станало реалност, едно преименуване. Ти си Божий. В някои страни, знам в Китай, когато християните повярват, когато някой повярва и се кръсти, му се дава ново име на някой от библейските герои. И китайското си име, те вече не го използват в паспортите си и затова почват да бъдат гонени. И така всъщност разбират кога са, кога са повярвали и кога не са. Защото китайските имена и имената библейските са коренно различни, но тия хора не се притесняват. Те искат властите да знаят, че този човек е новороден. Вашите приятели знаят ли, че вярвате? Те всички вярват. Знаят ли, че сте новороден? Виждат ли промяна в живота ви? Виждат ли, че Исус е ваш господар и ваш спасител? Купнежите, желанията, намеренията, светогледа са възоснова на Неговото Слово, а не възоснова на това, което е модерното в света за момента. Вие знаете, когато се смени властта, сменя се цялата идеология в някой случай. Целият начин на мислене, всички неща се сменят. Яков нарича такива хора като вълни.
Ту прилива, ту отива, ту прилива, ту отива. На български се казва слънчоглед партия. Където грее слънцето, ти си там, защото вътре в нас, нека си признаем, и аз страдам с това нещо и сигурно и вие страдате, има едно желание, един купнеж да бъдем одобрени от хората около нас. А битката е да осъзнаеш, че единственото одобрение, което ти трябва в този свят е Божието. Който ти е възлюбил и дал живота си за тебе. И не те е накарал, дай сега да живееш както трябва да живееш. Ети книгата, 10-те Божи заповеди или 613 и почва да изпълняваш. Не. Той умря за тебе, даде живота си за тебе и сега не вече ти живееш. Ти си Божий. А Христос живее в тебе. И живота, който сега живееш, го живееш със силата на че си стегнал, че си научил всички заповеди на Исус, че не лъжеш, не крадеш. Го живееш със силата на Божия Син, който отдаде възлюбите и даде себе си за тебе. Това реалност е във ваше... Не ми отговаряйте. Знам, че в църква друго не може да кажете, освен да. Има го и на запис на камерата. Вътре в себе си. Ако трябва тая вечер да бъде вечер на равносметка. Вие сараснахте ли се с Христос? Не съм вече Иван, Драган и Пенчо, а съм Божий. И сега вече не аз живея, а Христос живее в мене. Христос живее ли във вас? Той ли е царят? Кой определя чувствата ви? Бог е много повече от теология, от това да научиш някои неща, правилни тия неща, той е жив. И всички знаем, че е жив. Изпитвали сме в даден момент, в по-голяма или в по-малка реалност от живота ни, че Господ е жив. Господ не накара да караме само на резерва, деца вика от горивото на изпарения. Той в момент, някой път, когато сме най-твърдоглави, най-далече от него, поради голямата си милост и любов, ни показва, че го има и че го е грижи, че на обичай на призовава отново да се върнем към Него, защото Той не е спасил да бъдем Негови. Не да бъдем свои си. Света днеска ти казва, бъди себе си. Най-добрият ти живот сега и всички тия други работи, когато цялото слово ти казва, че най-добрият живот те първа предстои. Тук е предвкус, там ще си в Неговото присъствие. Тук си чат пат. Един час на година, един час на вечер, един час каквото иде. Ма там ще е постоянно. Там радостта ти ще е пълна, надеждата ти ще е пълна и Господ, поради голямата си милост и любов, иска още тук ти да можеш да изпитваш мир, радост, надежда в Господа. Затова дойде и умря Исус. И нека да осъзнаем още един път какво означава Неговата смърт. Той умря не за себе си. Умря за тебе. Като взе твоята вина, твоя грях върху себе си и понесе наказанието, което твоята и моята вина носи. Смърт. Толкова те обича. Толкова те е възлюбил. А ти през това време, докато той го е правил това, си бил роб на греха, и си представил телесните си части за вършене на нечестиви неща. Ти си знаел, че са нечестиви. Всеки знае, че не трябва да псува и не трябва тия неща. Но имаш нужда от божествено откровение. И така започва нашия живот с Бога. Момент, в който Господ идва в живота ти и ти показва, че си грешен, ама не само лошичък човек, ами че си отвратителен. Библията използва фраза дете на гнева, чадо на гнева, чада на гнева. Но поради голямата си милост, Бог ти дава спасение, дава ти и надежда. Знаете ли, че в Библията думата християнин, това с което ние се хвалим навсякъде, е използвана само три пъти. Два пъти е използвано от враговете на християнството. Един път от Ирод Агрипа,
Каза му на Павел, ти още малко ще му направиш християнин. И втория път е, когато християните, понеже те за Христос не спират да говорят, в Антиохия ги наричат християни. Езичниците. Искам да питам тебе, мили братко и сестро, ако няма познание за християнство в нашата страна, ние сега сме много привилегировани, ако го нямаше, от начина ти на живот биха ли те нарекли християнин? Въз основа на приказките, на поведението и на държанието ти. Малко е трудно да си го представим, защото културата, където живеем, е пропита от всякъде с тая фраза. Дали осъзнаваме какво или не, това е друг въпрос, но по принцип, като попиташ средностатистическия българин на улицата, християнин ли си, християнин съм. Като го питаш, вярваш ли си, той ще каже, ти да не си сектант. Обикновено така вървят разговорите. Защото повечето са... Те сами си казват, аз съм православен атеист. В Библията има две думи за християните, две фрази, които са използвани постоянно. И третия път християни, извинявайте, апостол Петър използва самата фраза. В Библията има две постоянни думи, които се използват за християните. Първата е възлюбените, тези, които обичат Бога. И тази вечер искам да попитам, ако никой нищо не знае за християните, вас биха ли ви нарекли, първо питахме за християнин, въз основа на делата ви, поведението ви това. Второто е, другите братя и сестри, как мислите, биха ли казали, че вие сте човек, който е възлюбен или който обича Бога? Павел казва, всички, които обичат Бога, да отстъпят от неправдата. И на други места. Биха ли братята и сестрите в църквата ви описали по този начин? Как братята и сестрите могат да определят дали обичате сладолед? Ядете сладолед, нали така? Тогава как могат да опишат дали обичате Бога? Как мислите? Нали? Има промяна. Не може за човек, който никога не е близвал сладолед, ти да му каже, той е луд по сладолед. Нали? Няма как. Има външни белези, за да окажеш това нещо. Дори да се кри, накрая става по-дебел. Освен ако не е някаква вегански такъв, ама това не е целта на... Когато ти обичаш нещо, то се вижда. И въпросът тук е, вие обичате ли Господа? И пак ни отговаряйте. Знам, че в църква друг отговор не може да има. За себе си. И как го показвате, ако го обичате? Могат ли другите хора да кажат, виж, как знаете ли, че първите християни в едно от писмата на Тертулян, това е около 150-180 години след Христа, начина по който те са описани от невярващите, виж ги как се обичат и как обичат техния Бог. Представете ли си невярващ човек да каже такава фраза? Като знаем, че през първите 300 години християните са били врагове, това преди да стане имперската религия, да стане законно християнството, те са умирали като мухи, те са ги гонили. Тертулян описва и казва, прелей ли река Тибър, кои са виновни християните? Защо? Щото не се кланят на Бога, на реката се кланят на друг Бог. Да, ама в обвиненията към християните, те са видяли, че има нещо уникално. Любов към Бога и любов към ближния. Апостол Йоан какво казва в 1 Йоанна? Не можеш да кажеш, че обичаш Бог, а не обичаш ближния. Какъв излизаш тогава? Лъжец. Нито Бог обичаш, нито ближния обичаш. То това е първият въпрос. Ти днеска могат ли хората, като те гледат, али да кажем братята и сестрите, където по-се вижда, да кажат, че ти си боголюбец, че обичаш Господа? И кои са белезите за това нещо? Примерно, когато се събирате, казваш ли какво си прочел, какво Господ ти е говорил? Защото, нали, ако обичаш, ти трябва да вкусваш.
в това нещо. Трябва да го носиш с себе си. Няма да ме мъча за това, ама знаете за какво говоря, предполагам. Разбрахме. Втората фраза, с които са били описани християните са, и тя е много по-използвана от предната, е в Христос. Тия, които са в Христос. И всъщност текста, който разглеждаме днеска, е това, като знаем, че нашето старо естество беше разпънато с него, за да се унищожи тялото на греха, за да не робуваме вече на греха, защото който е умрял, той е оправдан от греха. Но ако сме умрели с Христос, вярваме, че ще живеем с Него, като знаем, че Христос, като бе възкресен от мъртвите, не умира вече, смъртта няма вече власт над Него, защото със смъртта, с която Той умря за греха веднъж завинаги, а живота, който живее, живее го за Бога. До този момент, в тези стихове, до 11 стих се описва начина, по който Христос се справя с греха. Поема го върху себе си, умира за него и греха наистина е умрял за него. И вижте как почва стих 11. Така и вие. Смятайте себе си за мъртви за греха, а живи за Бога в Христос Исус. Ако е тая фраза, успеем да я осъзнаем. Аз още се боря с осъзнаването й. Текстът ти казва, смятай себе си мъртъв за греха. Как разбираме дали аз съм жив или мъртъв за греха? Едно от нещата беше по-нататък стиха, който казва, тялото ти, ежедневието ти, за какво го ползваш? Оръдие на неправда, и нека ви напомня какво е неправда според Словото. Всяко дело, което не носи слава на Бог. Може никога да не си лъгал, може никога да не си крал, никога да не си убивал, никога на мравката път да правиш. Но Исус казва, това е Божие дело, това е спасителното дело да повярвате в Божия Син. Не е какво да правиш и какво да не правиш. То винаги е следствие на тия неща. Едно момче, когато се влюби, тогава почват делата на любов. Едно момиче, като се влюбят двама. Тогава почват делата. Преди това са странни отделени един от друг. Тъй Павел казва, така и вие, така като кой? Като Христос. В Христос, ти, мили братко и сестро, имаш силата да победиш греха. Как става това? Аз имам един пресен пример. С един брат говорим наскоро. Той ми казал, едно време като пиех, въобще не се замислях. Купнежа ми беше, като се прибера от работа, да га вратна там колкото е пил. Сега вече, вика, в мен има една борба. Да пия ли или да не пия? И вече въпросът не е колко да пия. Мина го този период. Защото, нали, може да пиеш, ама важното е да не се напиваш. При него Божията чистота навлиза толкова навътре до степен, че той казва да пия ли или да не пия. И казва, вече се замислям, вече се въздържам, вече се боря с това нещо, което означава, че греха вече не го владее. Бог го владее. Това е много важно да го осъзнаем. Стих 7 казва, защото който е умрял, той е оправдан от греха. Не казва, че свършва с греха. Това е нещо, с което ние продължаваме да се борим. Но сме оправдани. Това е като човек, който е в затвора, който е крал и еди какви си неща, и съдята го обявява за оправдан, оправдават го по някакъв начин. И в момента, в който е оправдан, този човек, излизайки от затвора, трябва да се научи да живее, да не краде. В Христос ние сме оправдани. Но тук нататъка ние трябва да живеем. Затова Павел казва, така и вие смятайте себе си за мъртви за греха, а живи за Бога в Христос Исус. Искам да въпитам, този стих верен ли е за вас? Смятате ли се мъртви за греха? Едно е да знаеш, че е неправилно и да го правиш,
Друго е да се бориш и някой път да загубваш битката. Разликата я схващаме, нали? В Стария Завет, например, една жена как се е разбирало дали е била изнасилена или дали е прелюбодействала. Ако е крещяла, ако е викала, ако се е противила на това, което е ставало при нея и просто е била изнасилена, фразата. И тогава тя е оправдана. Обаче, ако е мълчала и та-та-та-та-та, образно казано, че е била съгласна. Ти, грехът, когато се бориш с него, изнасилва ли те? Такава ли е битката в твоя живот? Като знаеш, че ти си в един, който е победил греха. Не казвам, че ще спрем да грешиме. Докато сме в това тяло, ще грешим с мисли, не дай се Боже, с дела, някой път и с приказки. Но всеки път ще е въпрос на живот и смърт. Ще има борба с греха. Няма да е със сладоци, с пиясти. Вижте апостол Павел как продължава стих 12 и така, да не царува грехът във вашето смъртно тяло, за да не се покорявате на неговите страсти. Много интересни фрази до тук, в този текст и в следващия, не се казва, че греха е наш цар, да не царува греха във вашето тяло. Той е наш работодател, дава ни заплата. Заплата на греха каква е? Смърт. Добре, това го знаем поне. И последното е, той е наш генерал. Вижте стих 13, какво казва? Не предоставяйте телесните си части като оръжия. Генерал, военно. Не ги предоставяй. Да ги ползва, да мачка и да унищожава. Ти вече не си в Адам, не си стария. Не можеш да имаш старите навици, старите разбирания. Ти си в Христос, ти си ново създание. Старото премина. Обърнете внимание, стих 7, какъв интересен стих. Който е умрял, той е оправдан от греха. По-нататъка, унищожи тялото на греха. И когато стигнем до стих 11, така и вие смятайте себе си за мъртви за греха. Обръщате ли внимание колко пъти си говори за смърт, за смърт, за смърт, за смърт, относно нашето отношение към греха? В Христос ние имаме радостта и привилегията да вършим това, което трябва, а не това, което искаме. Защото, нека се признаем, нашите страсти, не винаги нашите желания са по Божия път. Но ако не си в Христос, ти нямаш силата за това нещо. Някой друг почва да те владее. И ако не стоиш в Христос, то няма при кой друг да си. Много често българина обича да е в едно такова неутрално положение и като държава и всичко, само Швейцария има тая привилегия. При християнството няма неутралност. Искам да ви кажа, мили братя и сестри. Яков казва, или си приятел на Бога, или си приятел на света и враг на Бога. Не може хем да те харесват, хем да те одобряват във всички неща, които това, и хем Бог да те одобрява. Защото духът, Божия дух, желае противното на твоята плът. Във всяка една част. Дали е компютърни игри, дали е алкохол или каквото и да е. Християнинът е човек, който се наименува по Христос. Водното кръщение, Отец, Син и Святи Дух в Господа. Ти вече ставаш Божий. Животът е коренно различен. И начинът, по който Павел го описва в тези стихове, е умрял за греха, умрял за греха, умрял, умрял, умрял. Обърнете внимание, ако искате вкъщи си, прочетете колко пъти тая фраза е повтаряна. Умрял за греха, смятайте себе си мъртви за греха, не давайте телата си за оръжие на неправдата, а давайте телата си като живи в Господа за правдата. В Шотландия разказва, че през 18 век
В затворите са имали той обичай в 8 часа сутринта да изпълняват смъртните присъди. И начинът, по който са го правили, е бил много интересен. На самия затвор са слагали една бележка сутринта, на която е писало, че днеска в 8 часа на еди коя си дата, става въпрос, обикновено е за деня, в еди колко си часа, измислям си име, Иван Иванов бе оправдан. Много странна фраза. А говори се за неговото смъртно наказание. Това е времето, когато в Шотландия е бъкало християнството, развивало се е много. И те са искали да напомнят на хората, че когато си мъртъв за злото, ти вече си платил цената. Той човек закона вече не може да изисква от него. Каквото и да направи, той е умрял за закона. Ние не умираме за нашия грях, Христос умира. И ако сме в Него, ние сме оправдани. Има бележка на нашата врата, че на тая дата ние сме оправдани заради Исус Христос, който понесе нашия грях. Той понесе смъртната присъда. Стих 10. Със смъртта, с която умря, той умря за греха веднъж за винаги, а живота, който живее, живее го за Бога. Ако ти си в Христос, Павел продължава, така и вие. Смятайте себе си мъртви за греха, а живи за Бога в Христос Исус. Това послание не е за невярващ човек. Първо, той няма да го разбере. Второто, ако се напъва да живее християнския начин на живот, няма да успее. Ще го смачка. Той има нуждата от Божията милост, благост и от Святия Дух за това нещо. То всичко, което казахме, в момента, в който вие сте взели водно кръщение на хартия, а преди това е станало във вашето естество, вие сте се преименували. От Адамов сте станали Божии. И от този момент нататъка, понеже сте Божии и целият ви грях е бил възложен на Христос и Христос е умрял за греха веднъж за винаги и сега Христос живее за Бога, така за тебе и за мене е валидно също. Така смятайте и себе си за мъртви за греха, а живи за Бога. От това, че греха е наш цар, Христос става наш цар. Грехът ни казва да се покоряваме на страстите. Христос казва, покорявай се на мен. Затова, мили братя и сестри, всеки път, когато ви окоръжаваме да четем Божието Слово, това е мястото, където Бог се е открил. Няма друго. Това е мястото, където научаваме за Неговата същност, какво Той харесва, какво не харесва, какви трябва да сме ние, какво е нашето спасение. Изобщо всичко за християнския живот е в тая книга. Та Христос става цар и ти четеш Неговото Слово, думите на царя. Второто е, ако грехът ти е бил работодател и заплатата на греха е смърт, Христос ти става, Бог ти става баща. И ти не получаваш вече заплата. Ти получаваш дар на един, който те е възлюбил. Дарът на Божията любов. Бог не ти е работодател, няма как да го впечатлиш. Той ти е баща, който се разлива за тебе и иска да има живот, да имаш живот с него. Всичко, от което имаш нужда, той го е снабдил, ще снабдява и продължава. Затова е толкова важно. Апостол Павел пише към християни, хора, които са били сигурно вече 10-15 години във вярата. Хора, осъзнайте се, ние сме в Христос. Огромна промяна има. Смятайте себе си мъртви за греха, а живи за Христа. И Христос е, греха беше нашия генерал. Използвахме телата си за оръжие на неправдата. Но сега пък Христос е нашия военачалник.
И ни призовава да използваме телата си за оръжия на правдата. За пръв път в живота си ти и аз, които сме в Христос, можем да правим това, което е правилно и да се радваме. Преди сме имали някакви проблясъци, но не е истинското. Сега имаме тая радост и тази привилегия. Та тая вечер ще ви помоля, като се приберете вкъщи. Да си припомните въпросите, които задавахме, когато бяхте тука или където сте били, взели водно кръщение. Какъв е бил отговор? Ние знаем какъв е бил отговор ви тогава. Ама дали сега е същия? Покаял ли си за греховете си? Това включва в себе си, знаеш ли, че Бог ти е простил? Гузна съвест няма. Книгата Евреи това ни казва в неделя. Христос има силата да изчисти съвестта на поклонника или на Той, който е Негов. Второто е, приял ли си Исус Христос за твой Господар и Спасител? Нарочно не използвам думата Господ, защото малко е подцърковена, думата буквално си е Господар. Един, който ти казва как да действаш. Той е Господар. Като отидем на работа и шефа каже, отутре всички с черни панталони, какво правим ние? С черни панталони, що? Щото шефа е Господар. Нали така? Ами ако Бог около утре каже, отутре, дете мое, имаш силата и привилегията от моя син да се бориш с греха, ни какво ще правим? Ти си знаеш материала, стражилки. Третия въпрос е, знаеш ли какво си направил тук? Знаеш ли значението на водното кръщение? Знаеш ли, че вече не си Адамов, а вече си Христов? Ти си вече човек, който си прекръстен, покръстен в името на Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух. Ти си различен от всичко отвънка. Ти си отрязан като салам и си заделен от Господа за свята служба да бъдеш в Неговото присъствие и тялото ти вече да не е уръдие на неправдата, а да е уръдие на правдата. Защо? Защото ти си жив. Преди си бил мъртъв. За пръв път ти си жив. Очите ти са отворени. Последното е, пак да си отговорим, дали сме изпълнили това обещание, което беше пред много свидетели. Разказваме ли на хората за това, което сме преживяли, а не че сме са, извинение, топнали във водата. Разказали сме на хората, че Исус е наш Господ, че Исус е наш Спасител, че сме се покаяли за греховете, че имаме чиста съвест и че знаем какво сме направили. И то е невероятно. Та нека бъде един момент на равносметка. Няма нищо лошо в това. Ако пък Господ ва изобличи и се окаже, че тия работи малко сте го минали така машинално, защото така са ви казали и това го правите, не се притеснявайте. Той е Бог, който дава втори, трети, четвърти, пети шанс. Той ви е възлюбил. И факта, че ви го открива, означава, че ви обича и иска да се промените. Защото живота в Бога е коренно различен от всяко друго нещо. Той няма описване.